Лело, какво пак правиш? Ще си топля ориза от вчера. Да, и защо си сложила лед вътре? Това го видях в ТикТока. Значи като сложиш лед и ориза после няма да стане сух, ами все едно сега съм го сготвила. Лело, ти добре ли си? Ще вземе микроволновата да ни гръмне? Значи, Диляна, нищо не разбираш. Много ми е притеснено, че ще гръмне. Хайде да опитаме сега да видим. Наистина е много вкусен. Казах ти! Намерила съм още 23 рецепти от TikTok. Хайде да ми помогнеш с тях. Айде.